Институтът по аграрна икономика ССА. Кой е той? На 90-годишна непреклонна възраст и залата на тази юбилейна конференция, той самият има право и задължението на такъв въпрос. Със сигурност института има ускорението днес, начело с професор доктор Божидар Иванов, директор вече втори мандат, да не е само сериозен сбор от собствено издадени през десетилетията книги, една необикновена стока прим по атрактивните и щедри щандове на Агра, нито набор от фундаментално научни и приложни изследвания само, макар и публикувани в най-авторитетните академични издания, като Q1, Q2, Q3 по света. Нито да е просто куп по рафтовете на отчети и презентации на национални и международни конференции, проекти за ефективно и устойчиво земеделие. Институтът днес тежи със своята сериозна и съвсем не лека иерархия на академично израстване и е много привлекателен с младежко красиви докторантски амбиции за успешна научна кариера. Оценява своята много важна роля, дадена му държавата, да направи своята анализа и актуализацията на анализа за българското земеделие, залегнали в стратегическото планиране на Европа в доста непредсказуеми времена. Чувства се важно звено в системата на ССА, която е ценна генна банка от семена, породи, ресурси, научни умове и която разработва на дело все по-видимо една медицинска метафора, че наука без приложност наистина е като хапче, което не действа. Цитат от успешен учен. Почти всеки проект, който завършваме, разработен по различни програми, завършва в по-голямата си част с такава научна публикация, с такава монография, сборна монография. Това са само част от публикациите, които имаме, посветени на различните тематики, които разкриват широката палитра по теми, по които работиме. Да, днес институтът в повечето случаи е всичко това. Но всичко това би било един механичен сбор, без свързващата нишка в кълбото. Унази, от мита на Ариадна, нишката извела от лабиринта героя. И може би тази свързваща нишка е амбицията му, като стъпва върху миналото без да го гази, да прави наука, която не просто описва и анализира, а която със силата на фундаментално знание и смело въображение създава полезни модели. Модели ключ за отваряне на промени. Промени в управлението, в практиката на фермерите, в агробизнеса, в благосъстоянието на хората. През 25-та година ще честваме 90 години от основаването на института. Основан в далечната 1935 година като отдел към Министерството на земеделието, именно насочен към разработване на икономически анализи, свързани с практиката и с подпомагането на земеделските производители. В 90-годишната история на института е преминал през множество етапи. Тези етапи са обхванати общо, ние ги разглеждаме в 4 периода. В последните години нещата се променят, но връзката на института с нейната историческа роля остава една и съща. Тя е свързана с това да подпомага практиката и да подпомага вземащите решения управленци в държавата. Днес най-често говорим за благосъстоянието на хората. Правим проекти за съживяването на селските райони. Но реалността у нас предупреждава с аларма, с оксиморони, как всъщност се съживява нещо, в което има малко живи хора вече. В своя последен период Института по аграрна икономика осъзнава необходимостта от много повече интердисциплинарност на своите изследвания във връзка с чупената демография в България, с новото регионално преформатиране на целия свят, с осъзнатата необходимост от устойчивост на селското стопанство и агрохранителните системи. Има ги и в темите на тази конференция. В ускорението на научно сътрудничество с Европа, с САЩ, с Китай и напоследък особено с Северна Македония. С китайски партньори вече Института по аграрна икономика има повече от 10 годишно сътрудничество с китайски партньори. Този проект, по който сега работиме, е в сътрудничество с една от най-авторитетните китайски академични институции, Шанхайския Жиатонг университет. Той е в топ 3 на Китай и топ 50 от световните университети. И миналата година, първия етап, публикувахме този доклад. Той е оценка на риска от климатичните промени за българското земеделие, като се прилагат най-съвременни методи за анализ и за симулация, сценарии за бъдещо
развитие на климата. Планетата, която всъщност сме ние, си задава сериозни въпроси. Как да спре своето самовзривяване от загубения баланс между печалба и неравнопоставеност на регионите, потребление и зариване в отпадъци. Как да влезем в ритъма на кръгова биоикономика и да намалим загубите на ресурси? Трудна задача, особено напоследък. Непредвидимостта, турбуленциите в геополитиката, митата, войните, пазарите, природните катаклизми, пандемиите, преместването на граници и потоци от хора, всичко, което се случва в света напоследък, счупва и изпреварва научните сценарии. И все пак, нали погледнато, то ние, човечеството, в крайна сметка правим изборите, всеки ден, и учените в човечеството. Конфуций беше казал, че не е добре. Даже неговата дума бе по-остра, че е цяло проклятие да живееш в интересни времена. Няма да спорим, днес времената са повече от интересни. Задачата на учените от Института по аграрна икономика е все по-трудна да заложат самата непредвидимост в своите модели. Това изобщо възможно ли е? Ето, когато разглеждаме нашите сценарии, ние напълно сме наясно, че много от тези отговори, които даваме и много от тези установени предположения, които правиме, може би няма да бъдат адекватни, но именно това е силата и на самата наука. Защото разбирайки, че нещата могат да се променят, ние показвайки хоризонтите и границите, в които тези промени могат да настъпят, те могат да накарат именно да не се случи тяхната реализация, когато говорим за песимистични сценарии. Влязохме в ускорението. В по-дългия филм, 40-минутен, Науката като пътуване, който представихме на тазгодишното изложение Агра, работата в Института по аграрна икономика бе сравнена с експресен влак. Да, отвън, през прозореца на това пътуване, всичко се случва и сменя много бързо. Така е в света. Изкуственият интелект все по-свойски, дори с илюзията, поне за сега, че твори, за секунди успява да сумира данните. Ще успее ли естественият интелект на човека да запази своето естествено съзнание за баланс на трите кита – производствен, социален и екологичен? Не е напълно сигурно, например, колко обща ще е общата селскостопанска политика на Европа, от кои неземеделски фондове ще се дава за преработвателите. Колко нови гори, може би, ще струват новите книжа за нови регулации за урегулиране на признатата бюрократична тежест. Страни като нашата ще искат да са равни в подпомагането, а Европейската комисия ще иска от тях гаранции, че те наистина ще харчат тези пари за реално зелено, устойчиво преобличане. Теми, които засягат работата на Института по аграрна икономика в най-важните му проекти под ръководството на професор доктор Божидар Иванов. Например, проектът ТУЛС-4КЕП, международен европейски проект, в който 21 страни в консорциум в конкретни казуси усъвършенства целият набор от инструменти, с които се прави стратегическото планиране на Европа и общата селскостопанска политика. Или пък основния за института проект конкурентоспособност на земеделието и жизнеспособност на селските райони в България, с ръководители на двата пакета професор Божидар Иванов и доцент доктор Ангел Саров, а също и проекта Стохастичен анализ на зелената сделка, с ръководител професор доктор Румен Попов. 23-24 разработихме тема, свързана с конкурентоспособността на земеделието и жизнеспособността на селските райони. Обхванатите сектори са основните сектори за българското земеделие в животновъдството и растениевъдството. През първата година изчислихме индекса на конкурентоспособност, а през втората година се съсредоточихме в разработването на сценарии за нейното продължаване и развитие. 90 години – сериозна възраст. На такава възраст човек би трябвало да се интересува от опита на тези преди него. Така и с човешката възраст. А с възрастта на един юбилей на институт, тогава това е още по-необходимо. Че е много полезно от това да се прави, достатъчно е да погледнем заглавията на книгите на професор Янаки Молов, още от началото, а после да разгърнем и изборниците от 50, 60, 70 годишните юбилеи на института. И така някои от заглавията на книгите на Молов.
Опитното дело в земеделието като основа за подобрение на нашето селско стопанство. И тази грижа цъфти и е неизменна през годините, 30-те години на 20 век. Ето всички негови книги, които намирам тук в архива, всъщност оглеждат тази грижа. Земеделска таксация и земеделско сметководство. Точно, стриктно, ясно. Експортни и импортни райони, изучавани много подробно още тогава. Арендата и арендните отношения у нас, цени на земеделските продукти у нас през последните 54 години, пише през 30-те Янаки Молов. Вярно, било е време на кръвно родолюбиво взаимодействие на учени, меценати, управленци в името на България. Разбира се, не без значение са родовите корени. И така тръгнахме по следите на Моловия род, с 6 сина и 3 дъщери на Петър Молата, ще рече мъдър човек. Будността на родното му село, село Беброво и целия Еленски край със своята несравнима дъсколивница е продължена от наследниците. Срещнахме се, бизнесменът Милко Молов, производител на арония и чудната му дъщеря, която го продължава в бизнеса. Завърналия се при корените Красимир Молов оставил банкерска кариера успешна в Ирландия. Божанка Михова, учен химик, продължител на 2 забележителни български рода – Михови и Молови, внучка на секретаря на цар Борис, и Белин Молов, управленец съвременна България. И знаех, че в България има само 10 декара с арони. Да правиш сокови от арони трябва много плод. И тогава ударих на производството на посадъчен материал. Огромен е този род и аз от известно време се занимавам да чета за членовете на този род, за литература, за времето, в което са живяли, с това, което са се занимавали, и мога да кажа, че такъв огромен род са се за изключително почтени и разумни, отдадени на истината и на професията си. Корените на едно дърво са в там, където е родено. Не може да верим на други места. Просто видях, работих, отдадох си младостта там и разбрах, че по-добре да дойде да работя тук. Под свола на такива разлистени родови дървета и къщи, умити с чисти извори и спомени, българското земеделие е наречено да има бъдеще, а и науката за него.